Здравейте, хора, аз съм Невен и до мен е... Никола 1237.bg. На него му изтеглих GTA 3, защото той не знае как да... Ние се съмняхме, че ще стане, ама Ники... Дали стана? Дали стана? Да. Ние се съмняхме, че ще стане, ама стана. Така че да. И в момента газа всички. Да, сега сме на първата ми сесия още. Изгасих тая. Не трябва, тя трябва да се вкачи в колата. Опа! Нищо няма да е такова, което смислиш. Така... О! И кой ти стегли играта? Той. Анте. О, те виж готово за е! Има бе, бах ти яката бишка, хора. Това бах ти яката бишка. Днеска сложихме. Ааа. Ох, пропуснах пътя. Днеска очах, че седа цял обяд. Ама той да... Зачудим какво да правим. Ааа. Хора, имам GTA 5, само на PlayStation, ама 3. Нещо... Средата мисля, ти средата виж, нали? Или четвъртъка? Да. Опа, гледай бето на един парчик. Да, сряда са, играх, но пак не иска не можем да играем GTA 5. Странно. Така, ел, сега, какво е това сега е? Сега си очеди да си сейфниш мисията в къщата. Чеди в къщичката. Оф. Той е за нова мисия! О, Ники, трябва да свикнеш да играеш. Опа, пръвна. Това е Риперони. Риперони! Кой е Риперони? Не, ядене! Да, бе. Рипе, като мреш. Яката мишка! А, къде ми е къщата? Това ли ми е къщата? Не, то не е тъй като нормалните джичията. Тя е само за сейфване. Значи нямам къща. Ето я, ето! Да, хвали телефона. Хвали телефона. Стана, бе. Снимай, снимай. Чакай малко, чакай. Развалихме играта, хора. Сърге. От начало ще трябва да почнем всичко. Фай, ти снимай това път, ти играта пак. Работа ми е доста, но как? Ако на това там е много страка, като моята. Ако не знаете моя канал, ще го напишем. Ако не забравя. Така, ай сега караме. Моя да карате също от стрелките. И за какво не снимах клип, как я изтегля, е. Нали, Ники? А защо картата ми примигала? Защото трябва да отиваш на мястото. О. Което е посочено. S. Именно на... S break button to break or to... Какво? Тук как паш. Така, хора, тая игра много прилича на GTA 4. Никто... ти знаеш, че прилича много на GTA 4? Не. Много прилича на GTA 4. Аз се заблях някъде да чета. 4 минутки. Курума пиш там. Курума. Ти май не можеш да четеш. Това пиш. Курума пиш. Ами нали аз това казах? Ти каза Курума. Казах Курума! Как ти сте? Хора, кажете долу в коментар ти, че казах Курума. А кой е да гледа? Аз се стесвам, само аз. С тебе ще стана известен. Мене? За мене? Защо никой не ми се абонира? Само имаш един от абонат от мене. Хора, аз му се абонирах. Кога си ми се абонирал? От компютъра. Имаш един абонат и ще снима на GTA 5 ос. Не, абонирай ми се от телефона. Не искаш ли? Да, изчакай само да минем мисията. Че 20 абоната най-накрая да оцеля, че снимам на тази жима на GTA 5. Хора, едно слушайте, какво говорим, така се говорим на супер. Не.
Това е най-добра да е, това си бърдичка. Get a venture. Така хора, за тази игра не ви трябва DirectX, нали значи? Да, никто няма да знае, защото аз ме стеглих. Няма да ви трябва DirectX. Просто я теглите от Замунда. Да, сетъпвате нещо. На мене ми се стегли много бързо. Да, защото... И гледахме неговите клипове после, и гледахме да, на телевизора сега, като минем мисията, можем пак да гледаме клипчета. Да. Там до първата мисия, да му сейфним и после пак ще спрем. Малко ще гледаме клипове на телевизора. А и накрая да свършим как се включваш телевизора в компютъра. А, да. Да, нали? Добре. Еми, то сега ще спре клипа, защото минахме вече мисията. 5 минути стана. 5 минути точно за една мисия. 6. Нищо. Нали имаш памет? Да. Чакай малко да приближим. А така. Опа, мама. Мамо, какво правиш, ще им потрошиш колата? Ох, клавиатура. Хора, седнали сме на един стол, не питайте как. И двамата сме шишкави. Не, хар. Ти не си шишкав. Аз съм шишкав. Брат, имам фланини. Не, вярно. Искаш ли да ти ги покажеш? Остана, бе! Играта кой ще снима? Не мога да дишам. Аре, ела тук да снимаш. Така, хора, минахме мисията. Снимам. Ти не знаеш как снимам, но снимам. Така, решила. Ще отдръпна малко, че да видам. О, здрасти, да какво ми дигаш ръка? Така. И се информи. Това ли ми е къщата? Да, ма не може да влизаш вътре. Което е разликата в GTA 5 и GTA 3 и GTA 4. Сот едно! Ама после няма да даваш на New Game, а World Game. После ще да, добре. Сега ще покажа и ще О, точка К, точка какво означава? Не, не знам, ето. Никит. Добре. Start Game и World Game. Добре. Така, хора, това ще е всичко за този епизод. Айде да покажем как местим това. Чакай малко да изглазвам от играта, че да не решам пак. Ето хора, нали виждате, че тук има в Google? Ай, Ники, аз ще снимам. Ники, аз ще снимам. Хора, нали виждате тук, че има в Google? Чакай, че доста пак не искам да огледам. Чакай, че малко. Чакай, Ники! Така, давай, чакай малко. Така хора, нали виждате тук, че е в YouTube? Давай. Изгасна? Вуаля! Видите ли? Мога да го контролирам с мишката. Така, а сега... Хора, това беше всичко в този епизод. Надявам се да ви харесал. Аз бях Невендел. Опа, чакай. Аз бях Невен, това беше Никола, ако се. Аз бях Невен, това беше Никола, ако се вижда, и аз ако се виждам. И това беше всичко за този епизод. Ай, чао.